Добро утро на всички, появили се в тази вторнична сутрин на 3 ноември. Не се шегувам, постримнах си 5 минути и след което Димитър Ненков написа: къде си, 4 минути закъсняваш? И започнах да се оглеждам и да проверявам какво се случва в момента, как така, къде съм и закъснявам. Аз се стримам вече от 5 минути, минах през половината новини. Малко технически проблеми явно. Добре, започваме от начало. Това, което изкоментирах, беше, че искам да променя съвсем малко формата, да мина набързо през новините и след което първо през заглавията, след като хората се преценят дали искат да изслушат коментарите или просто да знаят какво се е случило последните няколко часа. Първият, как да кажа, интерес картин, която поснах, беше ето тази ракета, която самото тяло е изградено от зелените кендали, от червените кендали е горивото и, нали, to the moon, интересен арт. Ликвидираните шортове на мечките ще нахранят ракетата. Мим с ухо, wasn't that a roller coaster scary и get on my level, защото на биткоин истинския roller coaster. Две нови тестински имаме с HODL, нова с Ethereum и нова с get rich or die mining. Ужас, да, Димитър, просто някакъв ужас. Да, тъй като вече минах през това в главата ми, знам кога коментирах, набързо ще мина отново през него, заглавията. Tron Mainnet Suffers Attack Brings Block Production to a Halt. Какво точно е станало и защо? Ще мина през това след малко. Човек закупил PayPal, какъв му е бил опита и от какво той е недоволен. Ще мина през това. Искам да изкоментирам набързо сега, че PayPal, аз лично, доколкото разбрах и очаквах, 2021 ще предлага криптовалути, но не. Те предлагат криптовалути от днес вече на 10% от населението в щатите. Следващите 2-3 седмици вече ще бъде на 100% от населението в щатите, а след това вече ще гледат и интернационално да предлагат тези услуги. Какво е Монеро за един човек, който живее в трети свят и неговата гледна точка и как корупция, която се извършва през пари в брой, сега, нали, ще започва да се използва през Монеро. Милиардера Джефри Гъндлак, или как му се прочете името, си променя мнението на тема биткоин. Тук един quick Google search за този Джефри, какво е той. Бил менеджирал фонд с 9,3 милиарда, в момента той преживява 2,2 милиарда 2020 година според Forbes. Тук в статията той казва, че той не харесва биткоин, мисля, че е алай, че е лъжа. И каза: харесвам неща, които мога да ги сложа в багажника на колата ми. Предпочитам Мондриан. И се чудих какво подявалите това Мондриан. И го кухълнах. Та Мондриан е някакъв такъв, как се казва, нали, художник. И, нали, тия, как да кажа, старите художници, обикновено техните такова картини, нали, са за доста скъпички и така нататък. Лимитирана бройка, особено на умерели художници. И, нали, съответно това е част от изкуството му. И да, той каза: предпочитам една така картина да имам, да е, мога да я хвана и така нататък, да съм спокоен с нея. Да, продължаваме напред. Това го изкоментирахме вече. Така, PayPal увеличава лимита, който можеш да закупиш криптовалути на седмица, до 15 000 долара. А преди това е била, лимита е бил 10 000 долара, ще видим през това малко по-късно. 2018 година Bitcoin is the biggest scam in history, PayPal казва. 2020 година PayPal ще разреши на своите потребители да купува, продава, задържа и пазарува с биткоин. 2018-2020. Исках това нещо да го проверя този мим, вярен ли е? Ето, ако го гугълнеш Bitcoin is the biggest scam in history PayPal, излизат наистина такива 1001 заглавия, но заглавията са за former PayPal CEO, calls Bitcoin a scam. С други думи, не шефа на PayPal, собственика сега, ами CEO-то, който е бил преди време, не знам преди колко време. Продължаваме напред. Don't sleep on the Lightning Network. Значи това е статия, която преди два дена исках да я спомена, исках да мина през нея. Просто не ми стигна тогава времето, сега набързо ще мина през нея. Дълга е статията, халяхтам съм си доста неща. Минавам, връщам се към тази статия, защото имаме нова статия, обвързана с Lightning Network, която казва следното. Lightning Labs, което е фирмата с оная мацката Старк и е фамилията като Супермен, не, като Iron Man. Каква Старк беше от Lightning Labs? Както иде, тя е главен инженер и така нататък. Тя
работи в Lightning Labs, фирмата, която работи, разработва Lightning Network, и брингва DeFi to Bitcoin, което малко е силно казано DeFi, че брингва до Lightning Network, но точно какво ще минем през това малко по-късно. И тук има една голяма статия, която вече много добре навлиза в това точно какво се е разработили. Тук е и white paper за това нещо. На non-custodial channel license marketplace, ба-ба-ба-ба-ба. Така. SEC, което е, как беше SEC, съкръщение от какво беше? Айде, The Security and Exchange Commission. В щатите makes it easy for crypto startup to raise funds. Какво точно това представлява и защо е важно? Ethereum DEX volumes in October were worse than you might think. Значи това са decentralized exchanges, от рода на Uniswap и така нататък, са загубили 26% от ликвидито си през октомври месец, но реално по-скоро щяло да бъде 45%, което е почти половината. Но 5 милиарда ликвидито са появили изведнъж на 26 октомври. Ще минем през това малко по-късно. Можеш ли да ръндваш в момента биткоин ноут на Raspberry Pi 400, който е ето този компютър, който е вграден в клавиатура. Exploit Sync's Axion Token Price 99% on its first day. Какъв хак е имало, какво се е случило и как тази нова криптовалута Axion Token се е загубила 99% от цената. What is FinCEN Files? Така известните FinCEN Files, че са ликнати документи тази година, 20 октомври 2020 година, тъй като искам да видя през една статия какво са FinCEN файловете и това са най-важните неща, които трябва да знаеш за тези документи и как банки в щатите берат пари. Само за момент. Да. Ей, това е съществената статика, където са номерирани с 8-те неща, които трябва да знаеш. И така, това ще бъде предаването за днес. Това са главните заглавия. Ако се интересувате от повече данни и информация, след малко ми идват коментарите. Иска да мина първо през заглавията, просто ги изпрочита, за да може който иска за 3 минути, 4 минути да може да мине, да види какви са заглавията. И ако ги интересува, тогава да остане да слуша коментарите ми. Ако не вижда нищо, което да го интересува, просто затвори браузъра. До след малко. Виждам, че има въпроси в чата. Какво е мнението за Трон и какво е мнението за Солана? За Солана няма мнение. Трябва да гугълна. Ще гледам се подготвя до края на седмицата. За Солана няма мнение. Но за Трон имам. Затворих го просто таковата, но общото Трон за жалост. Ще използвам думата измама. Силна дума е, но ще използвам думата измама. В смисъл, че той, който е Джастин Сън, той е в криптовалутите в часа, но просто се интересува от пари. Не, че няма девелопмент на Трон и така нататък, но очевидно Ethereum е победителя в смарт контракт платформите. Не виждам бъдеще с Трон. Те направиха там един... Те много маркетинг правиха, спомням си с кой сайт, порно сайт направиха такова. Някакъв партнършип и така нататък. С Pornhub ли с кой беше. И мислятам беше, че хайпват. Богат е този Джастин Сън, знае какво прави така нататък. Но реалният продукт според мен след 5 години няма съществува. Просто. За жал. Смисъл, че аз имах някакво количество Трон, продадох го. Просто не смятам, че има бъдеще. Защото един е важният въпрос. Защо има място за Трон и с какво той е по-добър от другите платформи, които в момента съществуват? Ако имаш ясен отговор, напиши го в чата. Нека погледнем и графиката на Трон толка на какво става последните хикс на брой години. Аз наистина смятам, че Трон няма бъдеще, за жалост. Трон Maniac Suffers Attack Brings Block Production to a Halt. Значи, ето го Джастин Сън, той какво твитва. Tron Network gets back to normal, enjoy sending money on Tron. Общо взето до голяма степен игнорира проблема първоначално и след това вече минава и започва да обяснява точно какво се е случило и така нататък. Дипно цената с 3%, което нищо не е, като за такъв голям хак. И 3, значи за мен същественото от тази новина е следната. Ето го, ето го, ето това е нещо, иска да кажа. Че Джастин Сън казва:
Tron е по-добър от Ethereum, защото ние мога да правим 1000 милиарда, 100 000 милиона транзакции за секунда, за разлика от Ethereum, който може да прави 25 транзакции за секунда. Така, ние нямаме никакви zero fees, никакви такси, докато Ethereum има високи такси. Ние имаме consistent coin burn, другим горят си deflationary има валута, горят си коиновете, докато Ethereum няма никакъв coin burn. Ние използваме Java, докато Ethereum използва Solidity. Arguably, Java наистина е по-добре от Solidity, защото Java е, как да кажа, език, който не е само крипто език, ами има всяки програмист, които могат да пишат на Java. Strong accessibility върху no extensibility. Billion USD developer rewards, no plan. Да бе окей, okay. Матрон е до голяма степен с CEO, по-централизиран, така нататък, и с други думи, естествено, че можеш да имаш такова. Ехо, тест. Би трябвало да ме чувате. Добре, ще се приближа малко микрофона и ще намаля малко музиката. Така, би трябвало да ме чувате сравнително добре. Да, и мисълта ми беше, че такова, че е лесно да имаш пари, които да дадеш за развитието на проекта, като ти си шефа на проекта. Примерно на биткоин. Кой е шефа на биткоин? Никой не е шефа на биткоин. Хората напълно безплатно програмисти сядат и пишат код, за да развиват биткоин. Точно затова коментирах в вчерашния епизод на Доброто крипто, че Gemini с двамата Winklevoss Brothers никакви пари не дават за биткоин. Печелят милиони от биткоин, благодарение на екшенджа си, държат милиони биткоини и нищо. В смисъл, не такова. По никакъв начин не спонсорират развитието на биткоин. Това просто е абсурдно. За мен не е приемливо. Чува се много слабо на лаптоп. Наистина нищо не мога да направя, съжалявам. Пробай да усилиш звука на лаптопа си. Аз съм се приближил максимално до микрофона. От тук нататък вече просто трябва да го целувам. Продължавам напред. Да, и каза, нали, 100 милиона юзера имало върху Tron и small amount имало върху Ethereum. Просто това е абсурдно. Абсурдно е такова нещо да заяви. Ethereum е, знаем в момента е... блокчейна с най-много транзакции, с високи филове, просто защото всеки иска да използва Ethereum и така нататък. В смисъл, това е абсурдно становище от 2018 от Justin Sun и така нататък. И за мен съжалявам обаче Tron до голяма степен. И точно това искам да коментирам. Тая атака станала е защото какъв валидатор беше. Super representative responsible for block generation to cease activity. С други думи, представете си Bitcoin или Ethereum да спрат транзакциите за 3 часа. Това е абсурдно. Никога няма се случи, защото са децентрализирани. Защото ако имаш един играч, който направи проблем, ти имаш 50 000 други, които да го заместят. Децентрализиран. Няма никой отгоре, няма никой, който има твърде голям market share, така нататък. В момента в Китай какво стана? Дето, нали, 1001 новини изляваха на тема, че дификълтито в биткоин паднало, нали, защото миньорите в Чайна трябва да си преместят копачките. Да, и сколко се промени? С 20%. И говорим за Китай, където е най-голямата централизация на майнинг еквипмент. И въпреки това 20%, толкова успяха се промениха нещата. А не да спре нетворка. Не забавят се блоковете от 10 минути, стават на 12 минути. Това е голямата работа. В смисъл, че нетворка продължава да се работи. Това е за Tron. Централизиран, проблемен и Justin Sun лети в небесата и просто говори глупости. Купих малко от криптовалути от PayPal и съм разочарован. И каза следното нещо. От тях можеш да купиш директно от PayPal биткоин. Можеш да го продадеш обратно на тях. Хубавата част е това, че няма филове, с други думи купуваш и не плащаш никакъв фи. Обаче, те ти го продават на няколко процента по-висока цена. От смисъл, ако цената в момента точно, в момента е точно 10 000 долара на биткоин, те ти го продават за 10 200. Еми, това ти е фия, това ти е таксата. Като ти го продават по-скъпо, не е нещо ти казват има фи. Естествено, че няма да има фи. Така, и още взето, да, ти реално не можеш да по никакъв начин да ги държиш при тебе на твой валута, на твой портфел wallet, това го знаем. И казва обаче, интересно е, че когато продаваш, ти дава 2,9% фи, който плащаш на PayPal. Нали, такси може 2,9% за да продадеш. Но иначе, за мен същественото случай, което искам да хайлайтна е следното, че... че PayPal днес хората в щатите купуват биткоин през PayPal. Това за мен е случка с нещата. Така,
човека през тази тема мина през следното, че в... държавата, в която е, има корупция, хората получават плащания в кеш, за да могат, нали, да ни бъдат хващани от регулациите, за да не могат да ни използват банкови преводи и така нататък. И сега, благодарение на Monero, могат също да получават плащания, които нали, да бъдат untraceable и така нататък. И той каза, нали, първият коментар каза следното нещо. Нали, благодаря, че го постваш това. Интересно ми е да виждам, нали, поглед на върху криптовалутите от различни ъгли, така, така, така. И с увеличаването на навсякъде по планета на такива privacy coins, които са untraceable, не можеш да ги проследяваш. Нали, българите казват, че ще могат да се спонсорят по този начин тероризъм, трафикиране на наркотици и така нататък. Но в същото време ще може и да се протекнеш от такива, от корумпирани банкели, политици и така нататък. С други думи, има си предимства, има си достатъци и това е просто, нали, нормално. И аз сещам се, имаш един израз, който гласеше: ако си готов да си дадеш privacy-то на правителството, нали, да могат да те следят с камери, с всичко да знаят за теб и така нататък, за да можеш ти да се чувстваш спокоен, за да имаш ти спокойствие и протекция, нали, да те защитава някой, ти не заслужаваш нито свободата си, нито протекцията си. Трябваш да е Google на този, който ще да го намеря. Но общото се казва следното, че не можеш да имаш доверие на правителството на 100%, не можеш да имаш доверие на полицията на 100%, не можеш да имаш доверие на никой на 100% и да му дадеш всичко от себе си, на 100% кой си ти, какво притежаваш, къде се намираш и всичката информация за себе си, за да може някой да те защитава. Защото какво беше там? Power corrupts, absolute power corrupts, absolutely. Буквално единственият шанс е рано или късно кодът, защото той не може да бъде корумпиран, да веднъж като се напише някакъв код, който, нали, да служи под определен начин, на него да имаш доверие. Но на хора просто, доказано и през годините, не можеш да имаш доверие. Милиардера Джефри Гъдлак казва следното нещо, че къде са колотите? Прочитам неща, които мога да сложа в багажника на колата си. Прочитам един Мондриан картина, която да мога да сложа на стената си. Отколкото Digital Entry that has the same value. Отколкото дигитална, нали, такова... някъде дед пише просто, че притежавам еди си колко пари на някаква база данни. Така. Мисля, че биткоин ще има по-висока цена в скорошно време. Мисля, че може да стигне до 15 000 долара. И това оказва в началото на 2020 година, така че човека, нали, правилно гледа нещата. Така. Я 2017 година просто е такова, казвал, че хората вече са неразумни и така нататък, защото са казвали най-различни предикции, биткоин ще бъде 1 милион долара, 5 милиона долара, така нататък, той казва, общото хората са в надпревара, кой ще каже по-висока цена за биткоина. Общото човека гледа доста реално, според мен, на нещата. Тук има още няколко цитата от него, само секунда. Така, не мога да го намеря къде беше цитата, тяло да го вземе, но истън беше следната, че той казва следното нещо. Казва общо взето, че много ме яче, не мога да намеря. Съжалявам, ще трябва сам просто по спомен да ги интерпретирам нещата, но общо взето човека има доста реален поглед над нещата и... Но как да кажа, е още един от тези милиардери, които виждат смисъла в биткоин, виждат как, ето тук, нали, пише, че мисля, че през следващите 18 месеца ще има, нали, големи проблеми и ще има следващия голям мелдаун, нали, голямо сриване ще стане. И в щати ще има най-лошият пазар, който ще се развива. И мисля, беше, че човек абсолютно вижда, гледа реално нещата, вижда, нали, променя съмнението на тема биткоин, че се подпроменя. Мисля, беше, че е положително настроен към биткоин, въпреки че е човек, който иска да пипа нещата, да може да ги хваща, да са физически неща. Така че мисля, беше, човека гледа, как да кажа, не е байъс, нали, как е байъс на български, не е такъв, не е някакъв с... да харесва биткоин, да обича биткоин, да говори с него положително, просто защото, нали, иска той да съксиди. Не, той гледа абсолютно трезво над нещата и въпреки това
е положително настроен за биткоин. И това е, нали, човек, който има 2,2 милиарда. Значи това са 2200 милиона има този човек. Напълно не е някакъв early инвестор в биткоин и така нататък, и въпреки това гледа много положително неща. Така че нищо чудно според мен и той да е един от милиардерите, които в момента купуват биткоин. Значи тази статия, това, което съм хайлайтнал, е следното нещо, че PayPal гледа да се увеличи криптоуслугите, да включват и Venmo разплащания през 2021 година, през първата половина 2021 година. Само 10% от техните клиенти в щатите в момента имат достъп до криптоуслугите, като останалата част от щатите ще получат достъп през следващите 2 до 3 седмици. Това е супер добри новини. В смисъл, че аз очаквам това нещо да се случи чак 2021 година, а то ще се случи сега, в смисъл ноември месец. Просто това е невероятно. Така. И да, тук ето този former PayPal CEO calls Bitcoin a scam. Само секунда. Така, той каза следното нещо. Писна ми да казвам, внимавай. Писна ми да казвам, в момента това е спекулация. Писна ми да казвам, внимавай, това вече става като залози в едно казино. Писна ми да казвам, внимавай, това вече е балон. И казва следното нещо, окей, вече ще го кажа. Биткоин е скам. И така, това нещо го казва, нали, former CEO на PayPal. Това оказва, кога го е казал, 2019 година явно, но мислятам беше следната, че всичко това нещо, което иска да проверя, беше покрай този твит, че 2018 година каза Bitcoin is the biggest scam in living history, а пък 2020 година, нали, ние ще позволим на нашите клиенти да купуват и продават. Реално не точно PayPal да го е казал, казал го е формал CEO на PayPal. Don't sleep on the Lightning. Значи, Lightning Network е Layer 2 solution за биткоин. В биткоин имаме 2000 транзакции, които могат случат на всеки 10 минути и толкова е лимита. 1 мегабайт от информация, в 1 мегабайт може да побереш толкова транзакции. Такава е реалността, просто така работи биткоин. Могат да се увеличат, могат да не са 2000 транзакции, са 20 000, 200 000 и така нататък, но това идва с цена и цената е, че много бързо започва да расте базата данни на биткоин, блокчейна, и поради тази причина все по-малко компютри ще могат да съхраняват информацията и да валидират биткоин транзакции. Съответно, Lightning Network е като отделна система, която е обвързана с биткоин. В момента в нея има 1400 компютъра, които държат сървър, които работят върху Lightning Network. Върху тях има 36 000 public channel. Значи channel е връзка между мен и теб. Аз имам между мен и теб, ти имаш между теб и някой друг. Само за мен да се виждам. Значи аз имам между мен и теб. Не се виждам така, ти имаш между теб и някой друг, така, той между някой друг и някой друг, в края на краища с 5 прескачания между мен, теб, някой друг, мога да стигна до крайния човек, до който искам да стигна. Lightning Network работи на този принцип, че аз когато искам да пратя, да разплатя, да пратя пари от мен до, да кажем, някой в Гърция, да речем, аз пращам от мен до някой там, после до някой там и рано или късно след 5-6 хопа се наричат, стигат парите до човека, до който съм искал да пратя. И Lightning Network работи на принципа, че са анонимни тия разплащания. Когато започна да прави една транзакция, никой не знае аз кого целя в края на краищата. Само знае, че аз пращам към някой, който е някой не се знае. Стигат парите до първия човек, първия ги праща до втория. Естествено, втория знае кой е, нали, предният човек, защото от него идват. Но след това, този, от който са дошли, ужас. Трябваше да чертая нещо да го обясня, но беше, че аз пращам до теб, ти изпращаш. Добре, аз съм Пламен, изпращам до Иван, Иван изпраща до Петър. Иван, естествено, разбира, че идват от мен парите. Петър знае, че идват от Иван, но Петър не знае, че до Иван са стигнали през мен, през Пламен. Това е, мисля, че го обясни добре с имена. Мислям беше, че тия подскоци позволяват в края на краищата човека, до който стигат парите. Те знаят, само той знае от кого точно идват парите, но всички хора по средата не знаят кои са всичките дупки, през които минават разплащането. Мале, не знам дали го обясних добре, надявам се, че го обясних, що го е добре. Long story short, мислям без, че Lightning Network позволява тези разплащания да бъдат, да не могат да бъдат цензурирани. Това е много важно, защото ти не знаеш кого тръгва, кой е първоисточника на разплащането. Instant settlement, на момента стават транзакциите. Не се чака 10 минути, на момента стават zero fees, което не е съвсем така, близкото zero fees са, но не са точно zero fees.
Така. Съвсем скоро увеличиха максималното количество на сумата на транзакцията, която можеш да правиш. И Lightning Network е Open Permissions Network, anyone can use it. Другим, правиш един wallet и на момента можеш да получаваш транзакции без да се притесняваш по никакъв начин, без да даваш, нали, лична карта, три имена и така нататък. На по същия начин, по който работи Bitcoin. Така. И от година на година расте с такова, с 10% количеството пари, които са вътре. Така. Няма значение, добре. Значи исках да мина през това нещо, защото Lightning based chat apps, значи, нали, върху Lightning Network базирани чат апликации могат да предават същия user experience като популярните програми WhatsApp, Messenger, Signal и така нататък. С няколко обаче много важни промени, че докато Messenger е на Facebook, WhatsApp не е ли също на Facebook в момента, мисля, че издругито имаш централно entity, някоя фирма, която стои зад него и тя има достъп до базите данни и така нататък. При Lightning Network ще имаш privacy, с други думи ще бъде транзакция, било то не е нужда, е транзакция във вид на пари, транзакция във вид на съобщение директно от мен до теб, point to point, и ще бъде инкриптирана и така нататък. Така. Но това, което трябва да се случи, за да се продължи развитието на Lightning Network, е, че да има, нали, повече пари в Lightning Network, защото в момента са сравнително малко на фона на DeFi. Какво се случва? Трябва, нали, повече програмисти да работят върху Lightning Network, трябва да има, нали, има някакви такива все пак лимитации от рода на чини scalability across chains, да има така. И да, общо в момента има много малко wallet-и, трябва да се разработят повече wallet-и програмки, с които да работиш. Така, минах през следното нещо, защото исках още при някой ден да мина, но сега излезе нова новина, свързана с Lightning Network, затова гугълнах много тази новина, и спях хайлайтнал вече, да мина през нея. Защото важно е да знаем, че Lightning Network съществува. Lightning Network беше разработван в продължение на 2-3 години. Ох, какво беше името на мацката? Lightning Network Stark. Елизабет Старк. Елизабет Старк. Темистън беше Елизабет Старк. Ей, тая мацка. Една доста, как да кажа, интелигентна инженерка. Тя е лицето на Lightning Network и на такова. Общо, един доста добре измислен протокол. Има си своите технически лимитации и проблеми, но като всяка технология. Ето, че и биткоин си има своите технически лимитации и проблеми. Имаш само 2000 транзакции на всеки 10 минути, което, нали, не е толкова много. Така. Но накратко, това, което сега добавят, благодарение на Lightning Labs, която е фирмата, нали, която работи Елизабет Старк в нея, и е нейна фирма, разработват... Само секунда, къде беше? Така. Да разработват този Lightning Pool, който е нов non-custodial marketplace. Non-custodial означава, че никой не ти държи парите, ами ти си ги държиш парите в теб са си. По всеки един момент можеш да ги извадиш, да направиш тях, каквото искаш. И позволява на хората, които имат пари в Lightning Network, да печелят лихви. И те печелят лихви, като дават liquidity, провайдват, ставаш market maker, даваш liquidity на хората, които искат да транзакват върху такова, върху Lightning Network. Доста е дълга статията, наистина няма да ми време да минем през нея, сега ще е линкна в чата, но мисълта ми беше, че е такова, че Lightning Network се развива якът. Нищо не сме говорили на тази тема последните 6-12 месеца, аз не съм виждал новини на тема Lightning Network. Все едно не съществува. Не е така, това е много важна технология, изградена директно върху биткоин, работеща главно върху биткоин, с време ще позволява, нали, в момента мисля, че и Litecoin може да се транзаква върху, ако не и Bitcoin Cash, може да се транзаква върху Lightning Network, но мислям беше, че, как да кажа, не може да работи чак толкова много криптовалути и доколкото знам не може да работи с ERC20 tokens, но е наистина много добро, много добра софтуерна разработка, която според мен следващите няколко години, 2-3 години ще има огромно значение това, че съществува. Просто искам да мина през това, да го имате в предвид, да го имате на радара си, факта с Lightning Network, защото ще бъде важна част от бъдещето според мен.
Продължаваме SEC makes it easier for crypto startup price. Най-съществената част е, че при това е имало лимит от 1,07 милиона долара и сега този лимит се увеличава на 5 милиона. Благодаря на него компании, които искат да си фъндват проекта, ще могат да селват нали, такива securities, токените си и вече няма да имат нужда да търсят VC funding от такива private инвестори, да търсят пари, за да могат да си разработват проектите. И при това е можело, но въпросът, че капа се вдига от 1 милион на 5 милиона. Това е. Мислям, беше следната. Най-същественото, long story short, следната. Закони в щатите се пишат всеки ден и тези закони са положително настроени. Не чуваме закон. Криптовалутите бяха банати в това. За да можеш, значи имаше една новина, няма да я покрия, но беше, че в Хонг-Конг в момента, нали, вече на 100% ще е нужно KYC, не знам с какво е така нататък, да ще затягат колана около регулациите. Но това не е лошо нещо. В смисъл, че ще просто искат да са по-регулирани, да може всеки един да докаже кой е той, за да няма money laundering и така нататък. Аз съм абсолютно файн с това. Абсолютно файн. Това легитимизира криптовалутите, а не да е проблем за криптовалутите. И този закон, който се прокарва в момента в щатите, променя в закона, чисто и просто даже разпуска малко колана. Повече доверие започва да се има на криптовалутите. Така, значи, децентрализираните екшенджове през октомври месец, изминалият месец, е доста зле положението. 50% от волюма е изчезнал. Прочетах по-рано в накрат, когато минах през заглавията, какво се случва. Съществено нещо, което искам да изкоментирам, следното нещо. В Uniswap Curve, най-големите дексове, волюмът е паднал с 45%, но много странен спайк е имал на волюма на 26 октомври, който е за 5 милиарда и заради това, нали, се повдига волюма и в крайна края ще не изгледа толкова за нещата, колкото са. Така. Слушай, Слаб, помните ли го? Бургер токен или какъв там беше там, пица токен, такова, как се каже това, еклер токен и така нататък. 1001 дексове се появиха, 1001 токени, 1001, които искаха, имаха нужда от ликвидити, нали? Хората купуваха, хората продаваха, спекулираха и така нататък. Само да гугълна суши токен прайс. И мисълта ми беше, че... Сега отварям CoinGecko-то. Така. Sushi Token Price. Я видим какво стана с Sushi Token Price. Я да видим последните 90 дена. Опа! Какво стана? Нещо не е добре, май. Я видим, ето тук, чакай. Ето тук, че ми стана интересно. Почва на 3 долара, стига до 80 цента, кача се на 10 долара, пада на 2 долара. В момента е половин долар. Значи 20 пъти по-ниска цена от върха. От 10 долара на половин долар. Това го казвам, защото е важно, малко по-късно ще ме напреста. Заради този Axion токен, къде беше? Ей, този. 99% е му падна от цената. Значи, големия волюм, който видяхме, имаше една новина. Може би този месец е последния месец, който Coinbase ще има по-висок волюм, отколкото Uni токен. Така. Имаше огромна разлика между волюма на Uniswap и волюма на Coinbase. Волюма на Coinbase е хора, които купуват Ethereum, купуват Litecoin, купуват Bitcoin Cash, купуват Bitcoin, купуват Monero, какво четеш. Правиш KYC, регистрираш се, купуваш, търгуват хората, фьючерс трейдинг, всякакви работи. На Uniswap какъв беше волюма? Главно те нови шиткоини. Главно те. Слушай, това, ако погледнем волюма по време на това време в началото, като излиза, волюма до небето. В момента никакъв волюм няма да има. Ето, това е графиката на волюма. Виждаме и тук. Септември месец. Огромен волюм. Ето, точно това, че е до септември месец. И тук вече къде е 1 октомври. Ето го е тук. От 1 октомври, вижте и този волюм. На фона на ето този волюм. Ми естествено, че е деклайнал с 50%. Аз очудвам, че е само 50%, че е деклайнал волюма. Той е деклайнал с 90%, ако питаш ме. Та... Има огромна разлика между волюма, който е на централизираните екшенджове, които са естаблишнати, всеки ги знае, всеки, който гугълне how to buy Bitcoin, отива се регистрира на Coinbase, не се регистрира на Uniswap. Да не говорим, че Uniswap няма регистрация, но това е друга тема. Така. И съответно ми стъм беше, че тази мания, която видяхме покрай DeFi токените и волюма сега както е паднал,
не знам кога ще се върне отново. И не знам колко ще е волюма на децентрализираните екшенджове. Особено когато ми искат $20-30 такса. Продължаваме напред. Няма какво да коментирам тук. Какво съм халятнал? Да. Че Raspberry Pi компютри по принцип са много евтини, малки компютри, но реално с доста добри параметри. Къде бяха параметрите? Къде са бе? Процесор. 1.8 Quad Core процесор. What the fuck? So, моя компютър преди 5 години беше такъв. 4 GB RAM. Wireless Network, Bluetooth 5.0, 2 micro HDMI порта, 4K Video Playback и 40 pin GPIO header. Каквото и да е това, даже не знам какво е това. Така. И Raspberry Pi по принцип са един много малки такива чипчета, един малки компютър, пълни с портове, де да си вкарваш клавиатура, мишка, каквото си искаш. Сега съм правил нова версия, която е клавиатура с Raspberry Pi вграден в него. Така. За да рънеш на него Bitcoin Network ще трябва external SSD. Of course, ще ти трябва, смисъл, ма естествено, нали? Защото на Raspberry Pi няма хард диск, който да е SSD и да е 1 терабайт. Та трябва ти екстерно 1 терабайт SSD. Така. И нищо, това е. За да можеш да рънваш блокчейна на биткоин. Минавам през това нещо, защото мислям беше следната. Просто много хора, предполагам, все още не са достатъчно запознати каква е разликата между биткоин кеш и биткоин. 2017 се роди биткоин кеш. Преди това нямаше биткоин кеш, беше просто биткоин. Биткоин се раздели на биткоин и биткоин кеш. Биткоин има 1 мегабайт блок сайз, има 2000 транзакции на всеки 10 минути. Биткоин кеш увеличиха блока, тогава не помня колко, мисля, че на 8 мегабайта. Значи 8 по 2 ще станат 2000 транзакции, ще станат 16 000 транзакции на всеки 10 минути. Огромна е разликата. Биткоин кеш в момента волюма, количеството транзакции, които се случват, са никакви. Минимални. Почти никой не транзаква на биткоин кеш, никой не го ползва. Докато на биткоин блок е постоянно пълен. Последните няколко клипа се отварям мемпула, безсмислено сега пак да го отварям. Знаете, видяхме там оная скала с транзакции, която беше колко unconfirm transactions има, много unconfirm transactions. Постоянно хората искат биткоин транзакции да правят и постоянно е пълен блок сайза. Никога не пада под 2 мегабайта, почти. Окей, не е съвсем никога, но почти никога. Биткоин кеш има 200-300 килобайта блокове. Въпреки че лимита е 16 мегабайта. Да не говоря, че в момента май 100 мегабайта. Така. Днес с SSD, като добавиш към този Raspberry Pi, можеш да сложиш да го направиш на биткоин ноут. С други думи, за BSC $100 си правиш биткоин full ноут. Ако на биткоин кеш блоковете бяха пълни, 100 мегабайта, това нещо... Терабайти. Ще направим 5, 10, 50, 100 терабайта блокчейн за отрицателно време. Това, което искам да хайлайтна в момента е, че наистина благодарение на този лимит, който е импознат, който съществува, всеки, дори да живееш в Бангладеш, на бавен интернет, може да си да бъдеш биткоин валидейтър и да имаш фул биткоин ноут. Другото нещо е, че не е само въпрос до дисково пространство. Колкото по-голям е блокчейна, толкова по-силен процесор имаш нужда. Повече RAM имаш нужда. Защото част от този блокчейн трябва да заради в RAM-та. След това ти трябва да работиш този блокчейн, да направиш валидациите. Кой прави валидациите? Процесора. Колкото по-голям е блокчейна, толкова по-силен процесор трябва да направи калкулациите. Защото ако имаш по-бавен процесор, по-бавно ще стане валидацията. То 10 минути ще минат и още няма си валидирал блока, то ще идва вече нов блок за валидиране. Ще почна да изоставаш, вече не можеш да валидираш. Това е. Просто как да хайлайт на факта. Много е важно това нещо да се разбере. Защото аз не казвам, че един мегабайт е перфектния блок сайз, трябва да бъде до безкрай така и така нататък. Просто мислям беше тази лимитация, тази даунсайд, който е цената, която плащаме в момента. За високи таксите, да са малко транзакции и така нататък. Идва и с неговите предимства. И ако изместим скелването на лерето, било то върху Ethereum, било то върху Lightning, било то върху нещо друго, за мен е доста добро решение на проблема. Продължаваме напред, защото доста върнаваме вече. Token Axion. Няколко часа след като бива пуснат, цената му пада с 99%. 99% караш, 79 милиарда Axion AXN токени биват произведени от нищото. И тук виждаме графиката как трът, падна на нулата, защото хората изпредитират ги, продават ги и падат цената на нула.
И Axion нетворка е бил такъв нетворк, където идеята каза ти, това ще бъде токена, който нали, много бързо ще му се развива цената, ще се качва нагоре. Цената от 0,0003 пада 0, много повече 0,15, така. И те казват следното, казват на юзерите, заключете си токените, стейкнете ги и ще може да си енджойвате живота, пийте си мартинито, на плажа не се преценят за нищо и ще живеете просто от interest rate, който ви се плаща от лихвите. Така. Axion Token, токена се дава на HEX потребителите, които имат HEX токени, едно към едно ратио. Като имаш 100 HEX, получиш и 100 XN-а. HEX е, HEX е бил дизайнът, нали, направен да бъде най-бързо растяща криптовалута в историята. Ама цената така ще се вдига, малъцки бързо, така. Андреас Антополос, който е един от големите имена в криптосвета, който има 519 000, половин милион Twitter фолуера, казва, че са му предложили 10 биткоина, които в момента струват 134 000 долара, за да направи интервю на тема HEX и да заяви, това не е измама. И е бил помолен да не споменава това предложение. Че са му предложили 10 биткоина, за да направи интервю, в което той да каже HEX не е измама. И Андреас, защото е доста честен, защото е... има Facebook страница вътре в описанието. Освен това в криптотениска има посочен имейл адрес admin@cryptotenniska.com. Андреас, тъй като не е подкупен, тъй като е идеалист, тъй като е финансово независим човек днес, той си работи над нещата както ги вижда, както са правилни, а не да приема брайбари и да такова, очевидни измами да ги коментират, не те не са измами. Сещам се по време на предния bull market имаше един Abelian токен или Amelian токен или нещо такова се казваш. Кейти, идеята беше следната. За $1 отиваш и купуваш токена. Първите токени струват $1, следващите токени струват $10, после $100, $1000 и така до 1 милион. И последният токен струва 1 милион и идеята е следната. Като закупиш токен на $1, нямаш право ги продадеш, докато цената не стигне 1 милион. Така, само скъм сме на камерата. Така. Струва $1 токен, ти го купуваш. И го държиш, не го пипаш. След това цената се вдига на $10. Държиш, който го купи на $10, не го продава. Нямаш право да продаваш токена, докато токена не стигне $1 милион цена. В момента, който стигне $1 милион цена, имаш право да го продадеш на някой друг за $1 милион. Това бяха правилата на играта. Имаше сайт, The Million Dollar Token, или какъвто там беше. И буквално пише, ако те хванем, че ти продаваш токена на по-ниска цена от $1 милион, ще те банем, ще вземем токените и така нататък. What the fuck? Значи централизирано е с други думи. Щом някой може да ми вземе токените, значи е централизирано. Значи някой друг има достъп до моя акаунт, някой друг го контролира и така нататък. В същото време, те абсолютно не пазара да реши цената, ами те ти кажат, ти нямаш право да го продадеш на по-ниска цена. Просто това беше абсурдния такова. То с HEX токен ми звучи на абсолютно нещо подобно и то с XN токен падна от цената 10%. Минахме през сушото и виждаме какво се случва и с цената. Това, което искам да кажа, че който купува токени рано, поема голям риск. Последната новина, която иска да покрия днес, беше FinCEN Files. FinCEN Files са ликнати документи, които излизат през 20 септември 2020 година, които са документи на Financial Crimes Enforcement Network в Штатите, която Wall Street Banks possibly money launder. Значи банки в щатите най-вероятно отперат пари. Големи банки в света одобряват транзакции на стойност трилион долари, въпреки че служители в самите банки предупреждават, че това най-вероятно са пари, увързани с такива, с престъпления. Правителството в щатите са били информирани за тези транзакции, които, нали, банките са задължени да им изпратят документи, да им кажат, ние имаме съмнения. Правителството на щатите знае за това нещо. И тези документи са private.
те са само на правителство. И в момента са ликнати, нали, изтекли са. Реално, по принцип, това не са документи, които да са достъпни публично. Те са само на банките, които са компании, и само на правителство, които са си, нали, те си имат такова, как да кажа, нали, право да дисковат всичко публично. Така. Банките понякога не предприемат дори най-елементарните стъпки, за да могат да проверят това в момента криминални пари ли са или не. И на кого всъщност са тези пари? Нали, KYC, Know Your Customer, което в момента трябва да си плачеш документа на паспорта, лична карта, не знам си какво, да направиш снимка така с паспорта, докато да държиш, да докажеш, че си ти. Те най-елементарни неща не са правили. HSBC, една от най-големите банки в Европа, въпреки че HSBC е хонконгска банка, що кажа, че може би просто една от най-големите банки, които оперират в Европа, се напред, както и де, са имали втори шанс да, нали, отново предлагат финансови услуги, въпреки че за наркотрафиканци и да перат пари, въпреки че такова, как се казва, съдия, който, нали, ги е преглеждал и така нататък, нали, казва следното, че тази банка HSBC продължава да печели пари благодарение на такива, на съмнителни преводи. Като идеята е, че защо, как банките печелят пари, като перат пари за своите клиенти, ми като получават такси, нали, част от парите. И ето е статията HSBC got busted for moving dirty money. Просто 1001 такива статии, безсмислено е да се минават през всичките. Всичко това нещо, което в момента искам да изкоментирам, нали, казва, че това не е само HSBC. Deutsche Bank също е била предупредена за такива неща. Finsen Faust споменават банките JP Morgan, Chase, банка в Нью-Йорк, така. Коментирал съм го това в предния епизод на Доброто крипто. Тока искам да спомена следното. Просто аз съм го споменал, но просто повторя, защото съм, как да кажа, то не съм разочарован, не да съм умрял отвътре, просто не знам какво да кажа. Нищо не можеш да направиш, един човек като нас нищо не може да направи. Политици са корумпирани, правителства са корумпирани, банките са корумпирани, перат са пари на наркотрафиканти, забранени са наркотиците, нямаш право да ги използваш, хванат ли те, влизаш в затвора, продаваш ли дрога, влизаш в затвора за по-дълго, нямаш право такива, нали, секс трафиканти да правят, трафикански неща да правиш, така нататък. Да, окей, в същото време банките пари. В същото време парите знаят за това. Никой не влиза в затвора. Искам да вия статия, в която да пише JP Morgan влезе в затвора. Кога? До утре.